Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Ванката 2004 и днес, и тук с мен е звездата, кой ни е звездата? И да, звездата, да, и тук при мен е Цеци, и сега цъкаме Цец, да. И да знаете, че аз съм играл CS. Аз ви казах че играя, а вие ми казвате, че не играя. Много странно. Добре. Имаше ми. Нямаме 119, той е на 137, аз имам 110, защото доста пъти ма килва шелника. Браво! То ми взе късмета, копи. Да се не къпъсвам. Само се покаже. Ета. Сега ще го хитна. Чай да. Сега ще го хитна. И клипа да знаете, че ще бъде много кратък, защото е 11 часа през нощта. Някъде толкова. Сега ти викам брамате. Ехе! Ми стана нещо нямаш късмет. Като имаше повече хора, играта стана. То ще го насера. То го насрах. Еми да, за това е. Аз като куче направо с всички сили да засилах и ги трепех. И като взех снайпера, и като всички леснах, и всички... Не, че да стига глупости. Но аз са... Но вече види. Това е гадно. Чай са, остави го! Остави го, бе! Го! Еми да го хванем. Готов си. Искаш ли да играем? Дайте ми венката, бе. То пичове са го на... Аре, брат! Бати на камъня си. Сега са надъхали. Пишете в коментарите и аз да ме научите и мене да уча да правя килове и ще си... Тум! И ще се досетиме и ще го избереме за giveaway. Това съм го нарочил, бат. 10.
Сменя си оръжията с снайпер, после емка, снайпер, емка, снайпер, емка. Ще избера победителя от giveaway. Ще избера победителя от giveaway. Аз ще избера победителя от giveaway. И който да спечели, ще получи най-голяма награда. Това само един кратък клип за предложение и само сега цъкавете така за кеф за фунчите. И надава се да ви стане фун. Може да избера и задайте въпросите, аз ще избера кой ще бъде победител от giveaway. Какво е това? Да видим победителят от giveaway кой ще бъде. Единия пич и двата пичове ги насрах. Ние ги насрахме от всекъде. Направо ги насрахме, човек. Да, задайте си въпросите в YouTube и ще избера победителя от giveaway. Който бъде победителя, ще получи най-голямата награда. IP-то на сър... Аз един с щака го трепа, един друг с някакъв бизона. Искаш ли ти да дам да хапваш? Ага. Виж какъв уред зарязан на ябълци си има. Ето виж, пинг. Ето виж малко как се получила. Така. И средата си става. И това е ти покук. Айде лапнеш си на ребра. Дай си ми дъска. Да. Айде, лапа я до нея е покъпняла. Че тя ще остане като си.